Те се грижат за машини, уреди и автомати, за телевизори, перални, дори за банкомати. Без тях часовниците няма да тик-такат. Без тях не може да потегли влакът. Ако обаче Фикси ти трябва, тайната му не издавай. Ако обаче Фикси ти трябва, тайната му не издавай. Ако обаче Фикси ти трябва, тайната му не издавай. Купчето на Нолик. Томас, ще закъснееш за училище. Училище? Не се тревожи. Какво се щупи този път? Този път нищо. Питва се да нареди копчето на Рубик. Ти е копче? Копчето на Рубик е най-популярната главоблъсканица в цял свят. Изобретена от професор Рубик от Унгария. Кубът има 6 страни. В купчето на Рубик всяка стена е разделена на 9 квадратчета с еднакъв цвят. Първо, разбъркваме цветовете. За да подредиш купчето на Рубик, трябва да въртиш и въртиш подвижните части, докато всяка стена отново е в един цвят. Например, червено, жълто или светло-синьо. Това е нищо. Томас, от колко време се опитваш да го подредиш? Вече минаха 3 дни. Цели 3 дни? Ние можем да го подредим за 5 минути, нали? Нима? Ами давайте, аз отивам на училище. Готова ли си да покажем на Томас кой е шефът? С мен! Хей, нали каза, че не е трудно да се подреди? Нещо подобно не съм казала. Проблемът си е изцяло твой, самохвалка. Добре, сам ще намеря начин. Здравей, Нолик! Май имаш проблем? Здрасти, Факел. Няма проблем. Само подреждам купчето на Рубик. Може ли аз да помагам? Знаеш ли как? Разбира се! Колко трудно може да е! Виж, трябва червените квадратчета да са на едната стена. Фасълска работа! Дръж се! Супер! С теб сам! Уау! Какво ще кажеш за това? Яко! Ами тази стена... От тази страна трябва да е само синьо. Добре, да я оправим. Ето, както искаше. Какво стана с червената? Симка каза, че всяка стена трябва да е в един цвят. Сякаш тя може да го нареди. Симка може всичко. Щом Симка може, и аз мога. Факел щупи купчето. Не го щупих, разглобих го. Сега да го сглобим отново. Но не как да е, а по правилния начин. Главоблъсканиците са игри или задачи, които ни стимулират да използваме логичната страна на ума си. Да вземем, например, лабиринта. При него целта е да намерим единствения път, по който ще излезем от серия заплетени коридори. Друга забавна главоблъсканица е пъзелът. Тук трябва да съберете картина от много малки парченца. За тази цел трябва не само да внимавате, но и да бъдете търпеливи. Има подобни игри и за компютър. Много популярен компютърен пъзел е Тетрисът. При него различни форми се спускат по екрана и ние трябва да мислим бързо, за да ги подредим в редици. Решаването на ребуси не е полезно само за хората, но и за фикситата. Точно така. Главоблъсканиците са упражнения за мозъка. Ето, готово. Нолик, най-добре побърза. Тама се прибира. Здравей. Погледни, ние успяхме. Не мога да повярвам. Как? Пасълска работа. Симка, Нолик, върнах се. Аз изчезвам. Чао! Юху!
Еха, вие наистина успяхте. Беше Нолик. Нолик, много си умен. Как? Ами, много лесно. Първо го разглобяваш на парчета, а после го сглобяваш. Не, по правилата. Трябва да въртиш, а не да разглобяваш. Сега аз ще го подредя както трябва. Не мисля, че можеш. Откъде си сигурен? Залепих парчетата, Защо? за да престанеш да си блъскаш мозъка. Сега купчето винаги ще е подредено. Но ако не се върти, не е купче на Рубик. Да, сега е купче на Нолик. Нали? Ако обаче Фикси ти трябва, тайната му не издавай. Ако обаче Фикси ти трябва, тайната му не издавай.